Здравейте! Сега ще ви покажа един лесен трик с карти. Както искате да покажете. Разделяме го на две карти. На две купчинки. И от така една. Къде да ги събираме. И към вас. Няма значение. 4 карти. 4 карти са тук и трябва да се избере една карта. Няма значение каква, да кажем тази хайка. Да видя да не бъка да го копирам. Тускаро. Тускаро го ставате в едната купчинка, която бере зрителят. Аз нямам. Другата купчинка, която не сте сложили картата. Слагаме тези отгоре. Ето, така. И почваме да бъркаме. Ето така и сега. Сега ще ви покажа къде е картата. Ето така, и така, и така, и така, и така. И така. Две купчинки. Както знаете, ето моята една карта тук. Точно зрителят. Тази оставяме, защото Тускаро е отстрани. Ето така. Прече. И правим следното. Една. Една. Сега. Както знаете, Тускаро го няма. Вижте моята баба. Така. Тук е го Тускаро, както ви казах. Едната карта. Едната карта. Тускаро няма. Тази е купчинката. Правим следното пак така. Само. Така. Тук лето за Тускаро, ето го. Тази купчинка я махаме, тъй като го няма. Една. И тук за Тускаро го няма. И когато свършим, вече правим следното. Така един път и така един път. И която е бърната е с неговата карта. Тук за Тускаро. Сега ще покажа трикът как се прави. Нали го правим на две купчинки. Ето на две и взимаме. Тук е 4 карти. 4 карти взимаме. И той трябва да се избере. Но преди това, вие трябва да видите карта. Да ги запомните. Някъде си ги нагласите и така. 2 девятки, 2 или пък 2 девятки, ето така като мене. Първите карти така. Той да кажем, той се изтеглил. По-път остават. И то вие трябва да научкате. Слагате купчето. Така. Опа! Нали беше така направихме? Като видяхме. Тук го няма. Го по-купа след и вятката. Правим вече. Масочка така. Така и ги разпределяме. И където е по-път купа, тук няма по-път купа.
тук е. И знаете, тук, която една карта, вече като я обърнем тази, стане девятата е така, която е обърната, която изберете, да. Това ще е от мен, абонирайте се за моят канал и харесайте.